На мен лично ми хареса моя отбор, как се държа през по-голямата част на мача. Държахме инициативата. За съжаление, това е футбол и бих казал, че нашия отбор седеше по-добре на терена, но матчът се играе на голове, така че 2 на 2 е резултат. Че ли изпуснахте да пречупите съперника си при 2 на 1? При 2 на 1, да. Може би тогава беше ключовия момент. И там изтървахме едно-две добри положения. Лека грешка в защитата, рекошет, наказаха ни 2 на 2. Това е положението. Като не вкарваш, ти вкарват. Това е истината. Измориха ли се вашите играчи? Имаше и някакво принудителни смени? Ими, те дадаха всичко от себе си. Нормално е да се поизмора, защото през целия матч така бяха на едно добро ниво. Всеки се стремеше да дава максимум от себе си. Заряда, знаеме, за тези дербита е голям, а и то не присъства отскоро в българския футбол, така че всеки искаше да даде максимума, за да днеска да излезем победители, но не се получи. Предишното дерби между тези два отбора завърши доста неприятно с бой между родители, футболисти и сега по-спокойно ли видяхте? Тук при нас културно, публиката добре, няма ексцесии, видяхте нормално, всичко се реши на терена, с футбол, чисто футболни средства. Мисля, че така трябва да се провеждат всички дербите. Говорим за юноши, старша възраст. ЦСКА разчита в първи отбор на голяма част от младите таланти. Готови ли са тези момчета да играят за отбора, макар и в В-група? Еми, вижте, моята работа е да ги подготвя за първи отбор. Там насетне, вече сега и си зависи от тях. Те са в така възраст, която малко живота, знаете, грава ги някои момчета, но според мене имаме потенциал доста от момчетата да се качат в първи отбор.